Здравейте! Днес ще разгледаме темата какво мисли даден човек за вас. Намислете си някой в този момент и да видим какви са неговите мисли, притеснения и проблеми в момента. Започваме. Може би тук става въпрос за някакъв флирт или кратко увлечение, при което емоциите са избухнали, но след това рязко просто този човек е изчезнал, защото може би не е искал сериозни отношения или връзка, но вие сте останали хлътнали по него. Този човек не е стабилен, този човек не е мислил какъв ще е резултата, той не мисли дали наранява хората или не. Неговото изобщо намерение към живота е да се забавлява. След като той е бил с вас, или в момента, в който той е бил с вас, той се е представил за един изключително шикозен, стабилен джентълмен, наговорил ви е неща, които не са били истина, защото целта му е била единствено и само да ви заплени. След това той когато е получил това, което иска, той се е тръгнал към по-спокойни води. Вие сте си мислили, че нещата ще се случат чудесно, че започвате нова връзка, но всъщност това е било само една измама, една илюзия и такова нещо не е имало. Сега е време да проумеете това. Не дейте да бъдете в илюзията. Този човек не е стабилен, няма силите и възможността да бъде достойно да застане пред една жена като вас. Затова просто оттеглете вниманието и мислите си от него. Да, трудно е, да, има ограничения, да, иска ви се да разберете абсолютно всичко, но няма да получите абсолютно никакъв отговор. И искам да запиша едно послание лично от мен, защото много често ми се случва клиенти, след като сме видяли каква е ситуацията, разбрали сме колко ужасен и безотговорен, неосъзнат може да бъде даден човек, без значение мъж или жена. Аз им казвам, това се отнася и за мен и аз минавам през такива ситуации. Просто това, което е предназначено за вас, ще дойде. Колкото време отнеме, толкова. Не пилейте енергията си, не страдайте за хора, които не ви заслужават, хора, които ви показват истинската си същност веднага. Напротив, благодарете, че именно Господ, Бог, Вселената, Аллах, кой в каквото вярва, ви предпазва още в началото. Аз се шегувам с моята сестра и казвам, по-добре си изяж и си писи цялата супа на главата, за да не стане твърде късно и тя вече да не можеш да се налага да си сърбаш по парата, да изядеш. Защото има и хора, които много умело се прикриват и имала съм и такива случаи, в които жена разбира за даден мъж и неговото поведение, което тя в един момент разбира, че не знае кой е до нея, не знае с кой е живяла. Така че, когато нещо се случи така, набързо, нещата се обърнат и видим истинското лице на даден човек, благодарете му. Заредете се с търпение. Знам, че е изключително трудно, но аз вярвам, че всеки има волята, мисълта да изчака това, което е
специално за него, неговата половинка. Иначе няма смисъл. Няма смисъл да влизаме в компромисни отношения, от които да страдаме. Опрете се на приятели, четете книги, излизайте, разхождайте се, ако трябва на сила, се усмихвайте в огледалото, поне понякога за мен това работи, понякога не, но въпросът е да се опитваме. Майка ми казваше така: ако не можеш да тръгнеш натам, обърни се натам. Ако не можеш да се обърнеш, просто легни и гледай натам. Ще дойде и вашия ден.